Lele, Popetto, Samino. Ne. Фриуинд, брат. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Gang Beasts. Тази игра съм играл преди много години, то синглплеер. Оказа се обаче, че съм я имал оригиналната и мога да я играя с приятели. Затова аз, Шорта и Фрото се включихме и ще се цепим много здраво. Играта много наподобява Human Fall Flat, само че дето целта не е да минаваме разни нива, а да се бием. И не само помежду си, ами с други хора, тъй като по принцип минимума е 8 човека. Така че гарантираме, че ще ви бъде забавно. И разбира се, ако желаете още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Има една много голяма промяна в плана за днес, а именно, че аукциона ще започне в 16.00, не в 19.00, както казах вчера. Просто това не зависи от мен и се наложи да бъде преместен, така че не го изпускайте, линк към Facebook страницата ми долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Къде е моята баба? Ние сме се събрали. Кога сте се събрали? Вчера. Честито. Моля. Айде, Catchmania 2021. Та игра е по-яка от кетча, казвам ти. Наши цветове поне си отиват. И физиките даже са по-добри от кетча. Да, честно верно. Казано. Там гличва на кучевата. Оле-ле! Тук ще умра веднага. Ало, фаши тоя динозавра, свършвам тоя другия. Аре, мене ме успаха. Йо! Оле-ле! Как не... Жив съм. Яс! Жив съм. Фро. Поди ме! Не, ще ти разбия главата! То ми пие главата. Успаме! Успаме! Помощ! Помощ! Не мога да ме фаре! Не мога да го фара! Раме! Па спаднах. А вие какво свирите на това, бе, лад? Брат, що не ми дай да го фана? Аз се чувал от... Не съм от това. Ей, то мога да скъса въжета, така скочи на вашето. Помощ! Не! Пък му спа! Да поправи, брате. Мари ти какво фанал го взява. Леле. Как го метна просто. Внимай, че това е корпус. Да, знам. Опитвам се да се кача нагоре. А, така. Ама от грешната страна си. Брат, тая бабичка да не е на 10 години. Скачи. Ей! Да ти поукам. Его, то се качи пуши. Изчакай, сега ще скочиш пак. Ама... Това не е счупено. Айде, то ще си скъса въжетата. Няма как. Скъса въжетата. Ще ми скъса въжетата! Помощ! Фащи се за другото, скачай. Давай. Идва. Връщай се, ако не. Чакаме! Аз едва дойдох тука. Пошо. Леле, наби ми глава. Ще те бия. Дава, гаден. С глава, давай. Дигни го с shift. Мятай. Бабата, брат. Бро, бе. Дай, добрата баба. Че ние му играме по отбори, бе. Да, да, ме не се събират много хора там. Е, за жалост. Много тежки нокаути раздам. Охо. О, то директно. Аз взимам пейката! Взимам пейката! Ще разбира някой когато с пейката! Идвам! Аз си полегнах. Не? Васе. Помощ, ли Мистерио! А това си... Какво правим? Кокошка и панда. Какво кракам да? Фу! Пате, Фрото ме мандра се като! Оле, не, Фро, беги! Фро! О, не е там. Пусни ме, бе. Ела, бе! Абе, хора! Аре, бе, нокаут, бе! Аз те нокаунах, бе. Охо, не съжиш.
Аре бе, напи му глава, бе! Брат, що не мога да ти напия? Успокой се, бе. Не припада ли, бе? Припаднаха, но не издълго. Ис, ще живея, ще живея. Ей, ще ни го веду, ще ни го веду. Аре, фа, аре бе! Не, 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 не! Не, бе, не, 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 аз ще се върна. Не, няма да се върнеш. Мене ме изкопалка. То ми направи, то ми направи ярки, йо. Пусти ме, бе! Брат, как да се... Бой, да... бой, как, как бой, да се пусна? Бой, бой. Нокаут ме. Как, как ме е нокаут? Не! Набих ти глава. Помощ, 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 помощ! Чала се. Не, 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 помощ, моля ви се! Помогнете ми, помогнете ми! Моля ви се, помогнете ми, каквото искате ще ви дам! Помогнете ми! Не! Не! Абе, този защо е такова лайно? Аз имам да си бия с нацепената баба. Конкурентката. С сестра ти. Да, това е твоя... Абе, и биеш мене. Абе. Чакай, чакай, ще свърля котарака. Да, да. Почти. RKO! Йо! Йо, йо! Брат, що та ръка заяжда? А той що лети по тебе, брат? Не знам. Пращам ти един. А, не стана. Аре, ба, се борят с играта! Брат, как да се кача, бе? Не знам. С Пейс, с двете, задържиш първо някъде. Да, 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 добре, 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 качих се, качих се, 3 часа по-късно. Много трудно качването. Аре, пусни ме, бе. Пусни ме, бе. Аз се опитам да изфърна тук два мама. Василий, знаеш кой ти носи? Не знам кой ми носи, обаче аз съм... Преби го това, бе. Чакай, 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 чакай. Ела да ги пребием, ела да ние първо да ги пребием. Аре, мятам го, мятам го. Давай, давай, давай. А, не стана. Ей, ей. А, бягай, бягай. Изфърлих един, обаче се задържа. Аз толкова ритъм тука. Ей, това полетя. Чакай. Ау, пази ме, Рей Мистерио. Йо, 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 йо. Стой, дай по котака, дай по котака. По котака, бе. А, това тири си, това тири си, стой, не. Котака. Не, не. Мятай. Добре, добре. Фанасе, фанасе. Връщам се за него. Бабичката, бабичката. Как се рита, как се рита? Ем. Ем. Момчета! Аз съм долу, бойс. Василе, тук много ми трябва помощ. Не. Брат! Сега ще ти помогна, Василе. Чакай, абе, за мене ми... Абе, при себе! Върнах се, върнах се, върнах се! Дай по котака! Разби го! Хвани го! Фърлай! Абе, стига бе, то ме нокаутва с един хит. Ей, ей, по-умни. Бабата! Ама, моя, бабата! Моя не се бужда. Оле-ле! Плавай! Плавай, плавай, плавай! Давай, фро. Не, тук да ми повлече, бе. Не си ли въпреш да бъдат? Не мога, не си виждам героя. Добре, имам да се спаси. Не, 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 не. Махай се, махай се, махай се! Но така ли? Така си умирай. Няма да умра. Дали? Да. Стой, стой да се кача! Не мери тебе! Фродо! Това се разпада! Това е проблем. Не, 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 не. Е, жив си още. О, какво правиш, бе? Аркел, аркел, аркел. Ей, готов дебели, какво ме повлече надолу.
Въсе просто се дръж там и не се пускай, това ти е играта. Фрод, дал е без глава. Бута му се всичко, брат. Много е здрав това. Ама ти ще паднеш с него, защото ти се държиш за него. Аз какво ти казах? Умирайте! Леле бабата! Леле бабата! А кой ще спечели, ако сме наравно? Еми и равни. Друго. А, добре, по-добре равенство. Кина тази на цепената, виж, я прави набирания. То не сте само ти и тя, и зелен. О, еле, що съм в края, бе, човек? Директно ще бягам. Какво е някаква дупка? Помощ! Помощ! Синко Тарак ме гони! Синко Тарак ме гони! Котарака в чизми! Лошия котарак в чизми, разминавам се! Това фланелите не спира, докато не умреш. Аз му разбих каската. Фро, ела да го прибием. Фро, ела да го прибием. Стой. Дебнем го. Стой. Стой там, стой там, стой там, стой там, стой там. Да, баба ни дига двама, бе, брат. Ела, бе. Фърлей го. Фърлей го, гаден котарак. Бързо, фърлей, фърлей. Не виждам. Yes. Стой. Не мене, бе. Фърлей. Бързо. Тича, мама, къде? Брат, той е пак ти дебелия котарак. Фро, той е като твоята котка. 10 кила, бате. Мъстия. Показа. О, е затвърлен. Затвърлен. Върни си думите. Мъстия. Върни си думите или затвърлен. Мъстия. О-хо. Не! Дръж ми. Кво стана, бе? Не се ще разбереш. Леги ти мишоци. Абе, що не... Добре, как се фърна, бе? Как да го фърна рязко? Няма идея. Ти като се засилиш да го мятиш, той герой сам прави тласъка такъв да го метне просто. Стой! Стой! Yeah. Бързо! Глежи се. Е, сега, пускай! Ето! Аааа! Мастията ме гони! Ела, бабе, ела. Ела, бабе. Ела. Ей. Пусни ме, бе. Пусни ме, бе, скункс. Абе, реката ми е в гърба. Това ми откъсна много ди реката. Не. Не. Абе, то... То... Това беше го затърпало. Край, аз съм GG. Край, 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 край! Добре, даре, повече пъти те оцелих, бе! Атка! Йес! Мачка е, гадна баба! О, кетчмания. Ако паднеш отвънка, губиш, така ли? Да. Ей. Да фърна някой зад въжетата, а? Гайс, аз ви предлагам мирен договор. Да, най-добре, ние да се... Да, ще трябва. Ей, за малко! Ще пухнас. Ой! Ще пухнас. Споко, споко. Нас. Няма. Помощ, бият ме! Помощ! И мене. Нокаут съм! Нокаут съм! Брат, тук е... Не знам къде съм! Лихвъста! Лихвъста! Крал, скумеле! Лека нощ! Аре, някой да излиза, бе! Някой да пада вече! Ето, бебетето! Не, аз! Ето! И сва... Опа! Фърли мен! С бабичката! Е... А, Фрод, това си ти! А, Фродо? Да. То спиш? Те нарочно се прави, за да не го пипат. Сила ми трябва се пак. Въз ето гащите ли тръгна да ти сваля, бе? Абе, не знам. Аааа! Той го дърпа! Той го дърпа! Пребори го! Йес! Ей, той ще се дигне. Фро, що се прави? Фрото обаче голем нещастник е Фрото. Ай! Че става, бе? Къв това си триджа, а? Васе, задръж контрол. Васе, задръж контрол.
Ей, ей, не, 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 не. Не го задържи. Е, сега го задържа. И веднага се фани за нещо. Фани се. Ей, пак то ти издърпа говедото. Прави се на... Прави се на мъртъв. А, фак... Ей, майко. Пана, приспа. Момчета, котарака ме тормози. Аз съм мъртъв, ти ме метна с бабичката. Е. Уу. Стой, стой! Човек. Абе, фърли го бе! Ти си... Айде, един замина. Бъде, давай. Внимавайте. Внимавайте. Стой! Фърли го бе! Трябва с две ръце, не с една. То вече трябва да припадне за дълго. Кой, котарака? Да. Фани го хубаво, фани го хубаво. Давай, давай, давай. С спейс, дигай. Мятай, с засилка. Е, е аре да, много е дебел, бе, брат. За малко. Не, той буквално е много дебел. Дигай, фрото, фърли тримата там. Ти си. А! Ти си е патерът. Абе бе, мятай го. Ле. Еми, опитах. Свали. О-оу. Айде, легай. Няма. То къде те дърпа, бе? Ау! Мале. Свали го. Удри, скачи. Ле. Айде! Ле. Краско, мале! Мачкай! Решихме между другото играта, май. Еба ти връзят. Много голямо. Ей, петима убих! И така, надявам се да ви е харесал първата игра, за жалост не успях да спечеля, защото не бях играл преди това с мишка и клавиатура и ми беше малко странно. Все пак обаче втората ги разцепих, така че ако ви е харесал клипа, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!